Защо ли? Няма нищо. Не фанах след това. Хопа. След това. Вървеше много уверено и не... Обаче дойдоха много бързо нещата, брат. Не знам пътеката просто. Да. Ами надявам се, че е добре. Имаше... Отивахме малко. Нямам верига. Паднала или е скъсана? Паднала. Скоро си... Завизга. Здрава ли? Да, не, нищо няма. Супер. Тя е супер здрава това. Че аз малко го блъснах това колелото. Нищо му няма. А ти що не караш, Марту. Карам. How's your bike? I'm fine. Still. Not bad. Еби му, майката и тъпия чейнгард. Не да продължаваме, това е по-просто. Яви, конръкне. Ай го изчакаме, защото има дропа, аз мога да се сета къде беше. Искате ли да ви вода? Да. Майко! Добре ли си, пич? Да, бе, не. Нещо е. Отхлъзнах много бързо и дойде пътеката. Много бързо дойдеха фьючерите. Един лев десен. Тоест тия скокчета, където... Те си технични малко. Трябва да ги знаеш какво къде трябва да капне. Да, много струменти са. Пускал лапата, ако не карате, ги гледам. Тук не е било. Ако се строят някакво състояние, други ще трансмени. Аз на Стоян не му нямам много доверие. Той малко му раздава сега. Лъже бая. Хе-хе-хе-хе. Не, споко, аз бях. Не очаквах да. Можеш Това е по дистанцията. Радко, беги, бачи. Беги да ги видим. Защото тия серпентинката, да, тия нямат каране. Няма ли каране? Браво, бе! Almost. Дача, много добре беше, кажи ти. Е.
Марто, ние с тебе сме карали 101 серпентини, що годе